Номерът е определен от тези, за които казваме "не правете това у дома". За Ван Дам обаче подобни ограничения отдавна не съществуват. Новата му каскада е част от реклама на световно известна марка камиони. Целта на изпълнението е да покаже стабилността на машините по време на път. Актьорът не само стои върху тях, но и се разтяга в шпагат, когато те се раздалечават на точно премерено разстояние. Трудно е да се каже, че човек би си купил камион след подобна гледка, но със сигурност ще я помни за цял живот. Сега е време да разберете важното от света на спорта от Мартин Томанов. Не пропускайте от 21:45 двубоя Португалия-Швеция, мач от световните квалификации по футбол. Приятна вечер!